Ау, приятели, здравейте! Е, сега е момента, в който или ще рева, или ще се смея. Чакайте да видим да си пусна втория монитор, да сложа шапката настрани, да сложа очилата за компютър, без диоптер съм, не съм слепок, въпреки че така изглеждам с тях. И да видим дали всичко е наред с PES-а, защото преди малко смених лицензите, а не съм си трил сейфовете. И сега, дали ще действат? Преди малко видях, че ги има английските отбори. Дали ми е останал сейфа или ще плача, сега е въпроса да видим. Сега е момента да разберем дали ще имам сейф. Може би няма всичките неща да влязат в сила. Ето го, има го Фанатик. Фанатика е тук. Фанатика е тук към следващия си матч. Нека ви кажа какво се случи в миналия епизод, който няма да видите. Поради причините, че завършихме два мача 0-0 с националния отбор, приятелски срещи с Беларус и САЩ, и един мач играхме срещу отбора на Гален, някакъв швейцарски отбор май беше това, и завършихме 0-1 в последните минути, нямах нито един удар в двата мача, отбора ни нямаше нито един удар, нито националния, нито Монако, няма какво да ви ангажирам да гледате подобни мачове, в които да скучаете, а и да ви кажа нещо, научих се да стрелям към вратата, т.е. гледах уроци. Нека сега да се опитаме да го приложим, защото не може всеки матч аз да нямам голове и вие само да гледате и да скучаете. Важни са да има голове, да има удари, да има нещо да се случва. Нали така? Хайде, нека преминем към първата среща от епизода. Реймс срещу Монако. Това е първата среща, която ще наблюдаваме. Излизам като титуляр. Време е да приложа нещата, които гледах. Как ще играме така, бе, хора? Червени срещу червени. О, Боже Господи! Време е да се отправим към първата среща от епизода. Реймс срещу Монако. Това е срещата. Време е да вкарвам голове. Защото иначе накрая ще ми се съди. Три мача съм играл, не съм ви качил нито един. Ама нямах удар. Наистина нямах удар. Нямах положение, нямах пасове, отбора нямаше нищо. Гледах уроци и сега е време да ги прилагам. С кое точно от двата трябва да пия? Що ми пишат сега да играе? Имаме матч, Фанатика има матч, те ми пишат. Възможност за гол! 1-0! Гол! Право е, момче! Хайде, пак е ритни ви, още един гол, два гола вкарах. Първи гол за Монако срещу отбора на Реймс. Ето, вижте още веднъж. Тук ме ритаха зловещо, но след това се изправих. Добър пас ми подаваха. Повеждане и 1-0. Първи гол за Монако. Крайно време беше и той да дойде. Възможно ще я подам. Айде асистенция! Айде и асистенция! Браво бе! Браво бе, момче! Ще видим още веднъж ситуацията. Тук перфектен пас, освободих пространство, той си позиционира добре и ето, 2-0, чиста работа. Ще го видя още веднъж, ето го тоя пас. Елиминирахме номер 5 и правим резултата, 2-0, гол и асистенция в рамките на 40 минути. Мисля, че това е най-добрия матч до тук на Фанатика. Определено са мотивирани, нещата се получават по-добре. Не може да гледате само клипове, в които нищо не се случва, а това може и да ми е втората асистенция. Не, не се получи. Но отборът днес игра изключително добре. Ето тук предпочетох да подам. Можеше да ми я върне с някак спотичка, за да опитам някакъв изстрел. И отборът на Монако води с 2-0 до тук. Безспорно сме играч на матча. Безспорно. Отборът на Реймс владее повече топката, но ние сме отбора, който води с 2-0, така че владението няма никакво значение в момента. А виждате по какъв начин си разпределяме топката, сега мога да го изведа, дано направи гол. Айде, момче, айде още една асистенция да запиша, пропуск. Добре я подавам, нали? Хайде сега, те да ми я подават. Тук не я виждам много хубаво. Нищо де! Нищо де!
Пак я ударих някак. Браво, ме, днеска съм много добър, ей. Това е чудо. Ама цял ден гледам уроци, приятели. Как да бия, как да подавам. Финтове даже гледам. Нищо не знам в момента, нищо не съм приложил, обаче гледам и съм нахъсан. И оттам нататък нещата се случват. Не, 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 не. Любимите ми жълти картони, бе. Да не са червени. Че тук в Монако не знам вече. 2-1, връщат ни един гол играчите на Реймс. От тук нататък трябва да 5 минути да се опазим, за да не допуснем грешка. Дали ще ме сменят или ще запиша пълни 90 минути? Крайно време е да запиша пълни 90 минути, май това ще се случи. Оу, какъв удар! Като за капак, ако беше влязла и тази топка, щеше да е уникално. Вижте още веднъж. Страхотен, страхотен изстрел. Но не намери очертанията на вратата. Пълни 90 минути ще запиша, да. Бой асистенция днес. Това е. Нека се върна в защита сега, за да не допуснем изравняване. Тук не ми харесва как играем. Ще имат възможност Рейн за центриране. Дано да изчистим! Оу! Колко близко мина, 2-1 победа. Фанатика играч на матча. Прегръдките на своите, асистенция и гол. Крайно време беше да направя такъв матч, в който да имам и асистенция и гол. Нека видим и оценката си за матча. 7,5, по-висока не може ли да бъде? Явно трябва да вкарам повече голове, но все пак играч на матча и аз съм доволен. PSG бие с 3-0. Нашият отбор Сент-Етиен, бившият ни отбор, прави 0-0 с Ница. Рен пада. Олимпик Марсилия завършва наравно. Нека видим и класирането. Девети сме, нямаме загуба, но само една е нашата победа. Важното е да сме над Сент-Етиен. Те са 16, за да не ни е яд. 4 матча, 1 гол, 1 асистенция, оценка 6,6. Ставаме все по-добри. Това е положението. Нека преминем към следващия матч от епизода, приятели. Ако играеме така, аз ще съм много щастлив. Направо ми е неудобно понекога, че ги гледате тези матчове. Казвам, викам си, тези хора гледат нито положение, нито голове, само пропуски. Не знам, забавляват ли се така. Плюс това не се лигава, сериозен съм. И се чуда понякога да продължавам ли. Кажете да продължавам ли. Но ако играя така, ще продължа със сигурност. Плюс това вече имаме и лицензиите, пише Лига Европа, отборите ги има. Имаме гол, имаме асистенция за Монако и играем срещу Дижон. Време е за още гол. Хайде момчета, хайде момчета, хайде започваме. От тук нататък, приятели, се стремим към трансфер в Англия. Манчестър Юнайтед. Или първо по-малък отбор. Но стъпката Монако никак не е малка. Далеч сме вече от мисълта за Лече, за подобен отбор. Не знам дали е реалистично. Реалистично от гледна точка на това, че играчът е на 18 години и дава му се шанс в големи отбори, в големи матчове. И е възможно да го искат. Въпросът е, че като не играем добре, трябва да ни сложат на пейката. А ние не сме на пейката, ние играем на мястото на Фалкао. Не кой да е, Радамел Фалкао Гарсия. Между другото, в Монако е играл и Тиенри Анри. Не кой да е, Тиенри Анри. Абсолютна легенда. Не съм много запознат кои точно легенди са играли там, но със сигурност има и други. Така че Монако си е сериозен отбор. За жалост, Дижон вкарва в 40-та минута на срещата. Днес Монако определено не играе добре. Положението е трагично днес, приятели. 2-0 за Дижон. Нямаме нищо общо с онова лице, което показахме в миналата среща. Нека видим от фал. Винаги има ли фал? Забелязвам, че в PSG винаги е гол. Без значение кой отбор играе.
и 2 на 0 през първата част за отбора на Дижон. Тежко полувреме за нас, но трябва да се наложим, трябва да покажем нещо. Мисля, че е по-добре да пуснат втори нападател. Крайно време е да изпробваме и такава стратегия. Хайде, момчета, хайде, моля ви, опитайте се да играете в футбол. Оф, аз какъв футбол играя, бе, виж. Как я загубих. Айде, бе. Дай му, дай по крилото. Корнер ще има тука, трябва да се наложим, иначе няма как да стане, ей. Дано да не ме смерят, смениха ме за Йовечич. И ми нищо. Дано нашите успеят. Звучен шамар от страна на Дижон. Непретенциозният отбор на Дижон ни победи с 2 на 0. Мисля, че ние не играхме добре. Мисля, че като цяло целият отбор игра много слабо. Оценката ми е 5,5 на фона на другите. Добре, имаме петиции, но слабо представяне, слабо. Нека видим останалите отбори. ПСЖ си бие, Сент-Етиен бие. Тук Олимпик Марсилия прави равенство. На 11-то място сме, но прекалено рано е да правим каквито и да било сметки. Никой не е дръпнал толкова много. Така че имаме шанс да постигнем всичко. Падна ми шапката! Защото ме си изтегам. Врата ме боли. Лил срещу Монако. Метропол Арена. Реми. Изпълни център и начален съдийски сигнал. Лил е един от сериозните френски отбори. Така че ние трябва да се борим. 1 на 0 за Лил. Реми. Точно той. Звездата на Лил бележи и нещата в Монако се осложняват. Точно в тази минута. Ще напускаме и Монако. Това е положението. Докато накрая не отиваме някъде в някой отбор, дето бие. Ние искаме да биеме постоянно. С техничния, точно право във вратаря. Ейх! Изпробвах нещата, които съм гледал и нищо. Много слаб удар. Край на първото полувреме, 1 на 0 за Лил, изключително слаб днесен на ръко. Никакви възможности, освен онзи слаб удар, който имах в началото. Хайде! Не, няма как да стане така, момчета. Хайде, момче! Хайде, моля ви! Изиграйте една топка като хората! Дай ми я с пета, бе! Ей! И губим с 1 на 0 от отбора на Лил. Втора поредна загуба на Монако. Нещата се осложняват. Не мисля, че играх добре. В никакъв случай. Но като отбора не играе добре, и аз не играе добре. Оценка 6. Най-високите оценки от отбора са 6. Имаме една 6,5. Така че моето представяне значи е било прилично. А Сент-Етиен бие. Ние се състезаваме с Сент-Етиен. Сент-Етиен е по-добре в момента. Може би защото напуснах. Нека видим класирането. Ние сме 15-ти, Сент-Етиен са 8-ми, с една победа повече, но е прекалено рано да правим каквито и да било сметки. Ами в следващия матч, приятели, играеме срещу Атлетик Билбао. Сериозен матч се очертава в Лига Европа, ето вече имаме лицензите, така че ще играем в Лига Европа. Това са 3 матча от епизода, съжалявам, не можах да вкарам последните 2, но пък първият матч бях играч на матча, асистенция и гол. Все пак. Пак е нещо за класата на фанатика, която не е изключително висока, но се надявам с времето да стане по-висока. Напишете вашите коментари за срещите, напишете вашите коментари за Монако, за фанатика и продължаваме напред, приятели. Чао, до нови срещи!